Но това го гледам тук от 5 минути и не мога да взема решение. Деня започва с Тутманик и Фентази. Дали да сложим Салах трипъл капитан или не? Да бъда ли страхливец или да бъда мъжкар? Голяма дилема. Вечната дилема. Много изоставам, много съм назад. Трябва да възвърна позиции или тотално да потъна. Е, това е дилемата. Но съдбата обича смелите! Точно така. Трипл кептен, плей, мадафака, конфърм, айде! Ех, каква хубава стаечка. И сега то не вкарва никакъв гол. Си плача, бе. Приключва. Си плача, бе. И играта приключва, да. Да, така. После, бе. Ние сме горе. Най-сте, не? Охо, ето къде тръгват, я гледай. Това означава, че аз трябва да тръгна от тук 7. Как 7, бе? Глупости. Ти 40 вече, аз са... Как 8, бе? Гледа, ама не в 8, ние в 10 да тръгна, пак ще тръгна. Продължавайте. Продължавайте, искам храна за канала. Нали съм треньорът, имам матча. Имаш матч. 4 половината раз на стадиона. Ти си треньорът, ще ги играят матча без тебе. Да, бе, да. Окей. Е, за второто по време може да стигнем. Желателно е преди пак че стигна. О, сините, айде. Защото треньорът, какво си стариш треньорът? Стига мрънкал, бе, отишли сме да се забавляваме. Ей, ще ни скапеш деня още от началото. Тихо бе, космик дигъл. Атакуваме връх Ботев. Атакуваш ти, с твоето тепло на костен рука. Давай, атакувай ти, айде, давай. Атакуваме 5 човека, от които само един го е качвал. И това е Миленка. Е, бати, групата сме, заклена се. Страшна. Его е името. Цецо Семков от Цетомил Семков фотографи. Милена от Миленски он йога. Нагля от футболен мозък. И бате Шимби от Toxic Boys. От Toxic. Точно. Стоп сме. От опасните. Toxic Boys е силна групировка между другото. Да, да. Човек си Янка. Янка те управлявам групировка. Си вие кардинала, прави си. За жалост си добрах щеката. Връщам се да си я взема. Маршрута, който сме избрали, се води от по-лесните. 3 часа и половина катерене имаме от тук. Но ще се катерих доста. Изкачвам от северната страна. От град Априлци или по-скоро квартал Видима. Паркираме колите. Ходихме 1 час и половина от паркинга до хижа Плевен. Където си беше сериозно изкачване. Така да е сериозен наклон. Намерихме щеката. Часът в момента е 7. Потегляме към върха. Имаме 3 часа и половина. Или 4 път с спиранията. Връх Ботев. Уникално. За първ път го качваме. Лекси за жалост не е с нас, но тя реши да отиде на едно музикално събитие, където да си продава барбарончета, картички и всяки такива джунджурики. Имаме ли позволението да снимаме и за нашия канал с твоя участие, не само за футболен мозък? Разбира се, за мен ще бъде голямо удоволствие. Това не се счита за предателство. Не, да участвам във вашия канал. Футболен мозък отдавна не ми е толкова безъприятел и смятам, че с него повече няма да правим взаимни колаборации. Приключиха отношенията. Да, да, развалихме дружбата. Даже може от сабскрайбърите на Футболен мозък, ако и вие така се чувствате, заповядайте в нашия канал, ние сме приемаме с отворени обятия всички нови членове и ги ценим, защото са малко, но точните. Започваме добре. Едно връщане за щеката. Сега тъквото да качваме байра. Си забравихме тениските. Айде. Много сме умни. Да. Е, глупави си. Глупави си. Много тофо ще стане изведнъж. И след 5 минути като тръгнеш да ходиш и вече си потен. Това е по-тънки чорапи за горача. Аз съм сложил дебелите. Да, ти си много дебели. Само е такива спорти трябва, памушни. От тук е 3 часа и половина до върха. Това е сравнително лек поход. Защото от южната страна през хижара и тразалната пътека говорят към 7 часа. Където определено неопитни планинари като наши изгаснат още в началото. Говори за себе си! Говори за себе си! Треньор е свикнал да работи под напрежение. Аз под напрежение обичам си бачкам. Ето, чакай, че трябва да е лукче. А, лукче? Да.
с лукче, без лукчета няма да тръгват. Трябва да помагат, ама няма нищо, вземете тия. Едничко ще взема. Двете ги вземете. Много ви благодаря. Страхотно. Не сте ли ходили до сега на бъд? Не, за пръв път не. Сериозно? Да. Е, там на другите казах. Значи, това е изключително здравословно. Първо, има 3-4 такива прескала извори. Да. Извор на вода. Водата, която е там, е невероятна. Имала съм случаи, в които съм тръгвала, лошо ми е, повръща ми се и така нататък. Пих вода и хукнах нагоре. Мъжа ми каза, какво става с тебе? Ти си съвсем друг човек. Ами всичко ми мина. Пречиства. Да, пречиства. След това преди жалоните има някакво ниво на надморската височина, така обясняват докторите, понеже ние сме полянско население, живеем в равнината все пак, което променя всички функции на човешкия организъм и се чувстваш като обновен. Значи, като минеш жалоните нагоре, не се плашете, то е много стръмно и всички млади хора, аз съм ги виждала, ходят по-трудно от мене. Да. Но като стигнеш догоре и тръгнеш надолу, се чувстваш като птица, която лети. Много ви благодаря, сърдечно. Да, така усмихнете да ви видя. Всичко добро и хубав ден, до скоро. Като птица. Сериозен наклон от хижата. Още за начало. Много яко. Да загреем добре за върха. Тутма, тутма, тутма. Ник, мей ми се отпуши, но са не мога повярвам. Ето. Маркирана пътека. Е, това е най-добро отпушва носове. Още? Мхм. Може? Само, че е протокало. Ела! Е, не съвсем малко съм бил. Да. Аз това ще помам. Ема не, замисля, че е за носа. Айде сега. Абе, стига, той това е за носа. Ма и това е за носа, не се притесняй. Ема не, айде сега. Виж, сега, излагаш се пред камерата. Ще го разрива, ако ще. Айде, добре. Разбраха се. Разбраха се. То с мачко някой тук. Много такива интересни клещи. Хижичката ни. Кое заглавие ще избереш? Е, Блест. Обещай. Ще качиш ли така? Блест. Как бяха? Я кажи пак. Всичките заглавия. On top of the world. One with nature. One with nature. Nature habitat. Не, аз знам някакво послание за младите в планината. Ми да ги виждаме по планините по-често. Гли. Ааа, жестоко. На слънце, като си на светлина, още по-добре се отразява. Колко ми е кръгла главата. Правилен черв. Мерси. Пръска се. Пръска се. Дами и господа, това е... Чичо, който демонстрира как трябва да се намажа. Пис буин. Телата после ли ще мажем? Телата, бате. Това значи телата, бате. Само ако ще боеш гол, мач. И шираме, да. Задвижваме се по-бавно от детето. Ама за къде да бързаме? Да, за къде да бързаме? Що да бързаме, какво? Стигнем там и какво то това е го? За спорта, аз не знам времето, аз не бързаме. Спорта, ни пак се спортваме. Ефекто до тия бегачите и ще ни зазмият с 300 брата. Мало спънаме някой. Да бягат хората, бе. Ние тук ходиме като охлюви и пак спираме, почиваме. Те търчат и не спират никъде. Охлюви. Пишат като уйде и пак ходят да бягат. Ето е пушен, в принцип, да. Как драска милата хвойна. Колено дръвче. Оп, малко боровинки за енергия. Червени боровинки. Полезни за пикочния ме хор. Чака, че някакъв трън ме бодел до през това време. Мале. Оха. Много вкусно. Еко боровинки. Не пръска ни с нищо. Стара планина е велики дух.
Стара планина е велики дух. Леле, ева, виж водопада от тук. Вау! Вау, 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 вау! Е, това ще изкачването с гледка усещам. Вау! Кравичките. Още едно стабилно нагорнище. Ля-ля. Е, това си изкачване. Истинско. Веста метра. Толкова става. 300, айде. По права линия, да. Виж ще. Да пробваме. Между другото, може да припаднем горе, ама ще го минем. Определено финалното изкачване си е изпитание. Колко е жив, леле. Къде е вече на мен главно? Благодаря. Залива няма. Съжалявам, нямам. Благодаря. Яща. Ха-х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 а